Дей. Мамата ти чака. Гари беше прав. Така. Да, това. Кадър се снима. Така. Видеото снима. Знамето се вижда. Абе, всичките хора, ако искат. Аре, готови ли сте? Оставка! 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 Снимаме видео! Оставка! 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 Край! Плаката трябваше да оформи. Край на първи дубъл. Айде! Утре го има в YouTube! Оставка. Оставка! Ако обичате! Оставка. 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 Оставка.